Все пак трябва да се съобразяваме и с бюджета, който имаме, тъй като той не е никак голям и, разбира се, трябва да стигне за всички дейности. Това включва както найема на павилиона, така вътрешната част на павилиона, така този бизнес или хора, представители на изкуството, на спорта, който искаме да бъде заведен в Япония, в Осака, на самото изложение. Имаме Ден на България, който е, всяка държава има съответния ден на България, на собствената си държава, в нашия случай Денят на България е на 19 май. И той също така изисква една по-специална програма, върху която тепърва ще се работи. И тук, разбира се, ще бъдат поканени представители на тази част от изкуствата, които се занимават с подобен род програми. В този ред на мисли, като казвам, надявам се да удовлетворим всички, вероятно няма да успеем, пълно щастие няма да постигнем, но ще направим и мисля, че към момента правим възможно най-доброто в предвид на ситуацията, в която се намираме и с възможностите, които имаме. След първото решение на Министерски съвет за наем на павилион тип Б, ние се обърнахме към организаторите. Тук малко предистория, може би, да разкажа за вашите зрители. Се обърнахме към организаторите за наймане на такъв павилион. Оказа се, така след известно време ни отговориха, че тези павилиони са изчерпани, което ни така постави в една много предизвикателна ситуация. И тук благодарение и на колегите от посолството ни в Токио и най-вече на търговското ни аташе в Токио, така успяхме да получим една възможност, която ни позиционира на най-хубавите и престижни места. Тоест, тъй като не бяхме единствената държава в такава ситуация, организаторите разделиха терени, които са отредени за павилиони типа, които са обикновено от 1800 квадратни метра, разделиха на две, т.е. 900 квадратни метра и ги предоставиха на държави, за които не бяха стигнали, които имаха интерес да ги ползват. Тук се получи буквално превърнахме дефекта в ефект и наистина сега в момента ще бъдем позиционирани на най-престижните места от нашите две страни. От едната ни страна е Нидерландия, от другата страна е Сингапур. Намираме се в най-престижната зона, както казах, зона А. Дори така имахме и късмета, един от входовете да се пада точно срещу нашия павилион. Така че от тази гледна точка вече постигнахме много добри резултати. От финансова гледна точка също постигнахме много добри резултати, защото първоначално заложеният бюджет за наем на павилиона беше в порядъка на 2 милиона 180, 198, извинявам се, хиляди долара, като той не е претърпявал никакви промени, никакви корекции до ден днешен. Единствените разлики са правени когато се превалутира в български левове, защото едно решение все пак на Министерски съвет трябва да бъде в нашата валута. Така че тук единствено имало лека корекция, но тя се дължи единствено на курсовите разлики. И всъщност ние за средствата, които бяха отредени първоначално, в момента постигнахме наема на нашия павилион да бъде около 1 милион 900, под 1 милион 900 хиляди долара. Която цена е по-добра дори от павилионите, по принцип изначално има павилиони A, B, C, и така са разделени и по важност. A са най-престижните, B и C са съответно по-низките класове павилиони. И те са вече, разбира се, предварително изградени. Просто нали, там се влиза в самата площ и се ползва. Но в предвид на всичките затруднения, които се получават в Япония, и така организаторите бяха принудени да направят един нов павилион. Те изменяха няколко пъти регламента, между другото. Нов павилион тип X, който павилион тип X ние дори постигнахме по-добри цени от него. Така че от финансова гледна точка сме отличници и това може да бъде абсолютно доказано с факти. Публична информация е нали, и поскъпването на цените на всички услуги в Япония покрай Експото. Има изключително много проблеми. Включително Европейската комисия ни събираше европейските държави заедно да имаме обща позиция към организаторите и въобще да действаме заедно, защото наистина много държави изпитват огромни трудности. Дори има държави, които се отказаха да участват.
цените на строителните материали, цените на работната ръка, логистиката, всичко е скача неимоверно от 2022 година до сега. А ние успяваме да се справяме все още в рамките на тогавашния бюджет.